Здравейте! За да може да правите гейнер, вие трябва да можете да правите задно салто. Значи гейнер се прави последния начин. Първата стъпка за правене на гейнер е заставате на ръбчето там, където ще скачате и замахате с ръцете назад. Когато избутате ръцете напред, с гърдите се бутате напред и вие, и ръцете къде са напред се изтласкате нагоре. Значи през това време и вие скачате във въздуха и с ръцете фащате краката, за да може да се превратите по-бързо. И свивате се на топка и същата работа, но правите задно салто, обаче се бутате малко напред и ръцете играят голяма роля в бутането. You know what it is? Gym class heroes. Can dream. It's hard to look innocent when I got cookie crumbs all over my face.